и една момче, което записвахме вчера, всъщност ти си брата на Васко. Ти вчера каза и аз би го набил. Ти също си бил ученик. Не, миналата година и смисъл закачаш. Щях и аз да го бия. Ама нашите момчета ме спряха. А защо? Еми, пари са на тарикат, пътруват там, викат цигани, мангали. И ние с това са дразни. И затова нашите момчета ме спряха. И аз си дойдох. Веднага. Апа аз не уча там, аз съм футболист. Какво значи да се прави на тарикат? Той много мази сега някои момичи, нашите циганки, като идват при нас, при връщане ги имам и си с тях. Той като е педал, аз си, какво, де да знам? Ко са смеете, педал или какво? И ни дава въобще да се закачаме с момичите. Вие сте сигурни, че е имало някакво проблем?